Оказа се, че външната врата е монтирана малко по-високо и между плочките и вратата има фуга, през която става течение. Затова решението е да вдигнем нивото, за да се спре течението. Ще го направим с прак от камък, който ще залепим пред вратата. За лепенето на тежки естествени камъни си има изисквания, които трябва да се спазват. Изборът на лепило е важен не само заради високата цена на облицовката, но и поради факта, че неправилно подбраното лепило носи риск и за живота и здравето на хората. Ние тук, на този обект, ще залепим само един прак с неголеми размери, но по принцип полагането на тежки облицовки изисква особено внимание и правилен избор на материал. Използваме продукт, който е създаден с идеята максимално да улесни работата на професионалистите и да повиши качеството на полагане на настилките на големи обекти. Нека сега проследим демонстрациите за лепене на тежки облицовки от естествен камък. Първата демонстрация ще ви покаже нагледно какво е поведението на лепилото. Едното предназначено за тежки облицовки, а другото обикновено лепило за плочки. Ще видите и как при постепенно натоварване с еднаква тежест двете лепила реагират по различен начин, което оказва влияние на крайния резултат. Днес все по-често се налага да лепим плочи с големи размери и увеличено тегло. Винаги използвате среднослойни лепила за плочки, които са специално проектирани за такъв тип плочи. В следващата демонстрация ще покажем Weber Cold Truss, едно лепило, което е проектирано за работа с големи и тежки плочи, и ще го съпоставим с нормалните тънкослойни лепила за плочки. Лепилата се подготвят по традиционния начин. Разбъркват се с точно определено количество вода и се нанасят с маламашка с големи и заоблени зъби. Различният състав оказва влияние и върху цвета на получената смес. При поставяне на тежката плоча от естествен камък върху лепилото, тя не потъва и не се образува така наречения корем на лепилния слой под плочата. При поставянето на втората плоча, дори без традиционното притискане към основата, тя видимо потъва повече в материала. Дори и след известно време лепилото продължава да образува корем, докато правилното лепило не позволява на плочата да потъва и я държи здраво на мястото й. Лепенето с висококачественото еластично лепило е едновременно лесно и сигурно. Продуктът е разработен за полагане по тънкослоен или среднослоен метод върху стени и подове при вътрешно и външно приложение. Лепилото осигурява такава дебелина на слоя, каквато може да е необходима за запълването на неравностите между пода и плочката, осигурявайки непрекъснат лепилен слой. Това елиминира кухините и намалява риска от напукани плочи. Изключителната здравина на залепване гарантира висока устойчивост на покритието, както в мокри и студени помещения, така и при голямо натоварване. В същото време добавката от раз предотвратява до голяма степен риска от ефлуоресценция, изразена в появата на отлагания и бели петна по повърхността на настилката. С използването на този лепилен разтвор ще постигнете необходимата якост на залепване, както и сигурност по отношение на облицовката, свързано с неблагоприятните термични натоварвания вследствие на атмосферните влияния, водещи до непрекъснато свиване и разширение. Освен това, съдържанието на трас ще доведе до сигурност и намаляване на риска по отношение на побеляване и осоляване на облицовката.
За втората демонстрация сме подготвили 2 еднакви плочи и няколко тежести. Нанасяме дебел слой и от двете лепила. Поставяме плочите и почистваме лепилото за по-голяма видимост. Започваме да поставяме една след друга тежестите и на двете плочи. И ясно се вижда поведението на двете лепила. Едното, предназначено за тежки облицовки, не поддава, а другото започва да издува все повече така нареченият корем. Както виждате, високата носимоспособност позволява на лепилото да понесе увеличеното тегло, с което се сблъскваме при работа с големи и тежки плочи.